Здравейте, ние се намираме, познайте къде, в Боливия, в един къмпинг в град, който се казва Копакабана, като плажа в Бразилия. Джози, кажи здравей. Здрасти. Здрасти. Деби, нещо Здравейте, да кажеш? обичам ви. Ето къде сме паркирали, виждате. Тук има едни хора от Англия с голям камион и едни от Франция. Тая вечер ще ни правят, защото са свършили парите и ще готвят, за да им дадеме по-малко пари за пътуването на французите. Какво да се прави? Българите винаги помагат на французите. Ето е Титикака. Какво да ви кажем? Нашето пътуване е много специален подарък от Бога за единство помежду ни, за свързване един с друг. Благодарни сме на всичко. Живота ни е много семпъл напоследък. Ако имаме душ, сме благодарни на душа. Ако има какво да ядем, обикновено намираме какво да ядем, сме благодарни за това, така че много семпъл живот в 3 квадратни метра. Но интересни срещи имахме. Само за една ще ви кажа, която така ме докосна. Имахме среща с един от най-известните президенти и най-успешните президенти в Перу. Казва се Алехандро Фухиморе. На Жани изпратих малко повече информация, така че тя ще ви каже. На следващия ден пък сме с някой бакпакър, който пътува по света с по няколко стотинки в джоба, така че срещи с различни хора и Бог ни дава така любов и разбиране за тази част от света и вярвам, че ни разширява и ни приготвя за това, което има за нас. Обичаме ви, църква ново поколение и нямаме търпение да ви видим лицата, ама няма да съвсем скоро, още година. Ще има да чакаме. Джози, какво ще кажеш накрая? Обичаме ви. Липсва много. Обичам ви. Чао!